Приятели, здравейте! Може би за втори път ще го чуете в този клип, тъй като след клипът видях, че не ми се е записало от фейскама лицето и реакциите по време на матча, така че само ще имате възможност да слушате коментара, но има какво да видите в тези срещи, уверявам ви, така че гледайте епизода. Здравейте, приятели, и добре дошли в днешния епизод. Играем кариерата. Виждам, че повече ви харесват драфтовете, но не можем да оставим Милан просто така и затова продължаваме кариерата. Днес имаме дерби с Рома и трябва да го спечелим на всяка цена. Сега започваме направо дербито срещу Рома. Сан Сиро, драги зрители, припълнен до краен предел, очакваш тази невероятна битка между Милан и Рома. Голям матч ни очаква, приятели, да видим какво ще се случи, да видим дали ще можем да покажем отново това лице, което показвахме до сега в първенството. Виждате, ние сме на първо място с 6 мача и 6 поредни победи в калчото. Съставът ни за срещата на вратата Джан Луиджи Донарума, пред него Матео Мусачио, Леонардо Бонучи с капитанската лента, Абате Родригес, Лукас Билия в центъра с Джакомо Бонавентура и Хакан Чалханоглу. По левия фланг ще играе Нянг, отдясно Сусо и на върха на атаката Андре Силва. Виждате тифозите, ето и състава на Рома. Там впечатление правят имената на Един Джеко, Ел Шарави, Де Роси, Раджа Нянгуан, Костас Манолас, много сериозни футболисти има там. И може би ще бъдем изключително затруднени днес, но трябва да се представим добре. Начало на срещата между Рома и Милан. Ешарави с опит тук да центрира, ъгъл в удар, бе блокиран неговия изстрел. Сега много опасно, много опасно разбъркване тук, измъкваме се. Лукас Биля. Андре Силва с топката и гол! 1-0! Повеждаме в 27-та минута на срещата. Това не бе, това бе Джакомо Бонавентура. Съжалявам. Джакомо Бонавентура бе този, който успя да отбележи гол и 1-0 за Милан. Обърках, помисли си, че Андре Силва, тъй като той е основният реализатор на отбора, почти във всеки матч бележи, но това е Джакомо Бонавентура. Ето го Андре Силва с топката към Сусо. Сусо тук много добре се измъква, дали ще направи добро подаване, за малко беше. Перес. Тук може да стане 1-0. Дали има дуспа? Дали има дуспа в тази ситуация? За съжаление, дуспа. 56-та минута, отново дуспа срещу нашия отбор за пореден път. Игнасио Абате, според съдята, е действал непозволено. Да видим все пак. Не мога да кажа нищо в тази ситуация. Вече свикнахме да дават дуспа срещу нашия отбор. 1-0. Един Джек обележи. Джан Луиджи Донарума не успя да се намеси и, за жалост, всичко започва от начало. Хакан Чалханоглу, да видим какво ще направи. И гол! 2-1, автогол! 78-ма минута. Не знам кой там си вкара гол, но това е един щастлив момент за нас. Отново обръщаме матч от губеща позиция, т.е. беше равен резултата, но все пак бяхме в трудна позиция. И за пореден път късметът е на наша страна. Да видим до края дали ще успеем все пак да задържим тази предина или най-добрия случай да увеличим. Костас Манолас си отбеляза автогол. 2-1 за Милан на Сан Сиро срещу Рома. Каква грешка там? Защо не подадохме към Нянг? Не мога да разбера. Исках към Нянг да отида тази топка. Щеше да стане 3-1 със сигурност. Тук се измъкваме. Измъкваме се на коса след този пропуск на Един Джеко.
Сусо! Към Андре Силва! Айде Андре Силва бележи! 3-1! 84-та минута! Ето го златното момче! Объркахме го, че вкара първия гол, но той няма как да не се разпише. Вкарва третия гол и така затвърждаваме добрата си игра срещу Рома през втората част и ще победим със сигурност Рома. Браво на Андре Силва! Нянг! Нянг с ново пространство! Ще навлизаме остро и ще центрираме по земя. Време за 4-1. Какво изчистване от гол линията след тази града, която оцелихме. Бонавентура. Там ако изведеме, по най-добрия начин ще стане 4-1. Сусо бележи. Пълен разгром. Дадоха им доспа, но това не им помогна. Хакан Челханоглу намери Сусо и той, виждате как завърши атаката. 4-1 срещу Рома, печелим дербито. Само в рамките на 10 минути отбелязахме цели 3 гола и по категоричен начин заслужихме успехът си днес. Седма поредна победа в калчото, приятели. Нямахме кой знае колко възможности, но все пак през втората част имахме 5 удара и играхме по-добре. Приятели, втори матч от днешния епизод. Играем България срещу Холандия. Знаете, кариерата ни продължава и с националния отбор на България, където обаче сме на последно място. Просто така ни предложиха. И ще развиваме отборът си за в бъдеще. Все пак този матч, според мен, е добре да го заснеем. Това е дерби. Дерби, което трябва да се представим по най-добрия начин. В миналия матч срещу Холандия спечелихме с 2-0 като гост на Амстердам Арена. Стадион Васил Левски посреща тази битка между България и Холандия. Съставът ни за срещата, приятели, на вратата Владислав Стоянов. Пред него Бодуров, Божиков, Терзиев и Попов. В центъра на терена Чочев и Славчев. По левия фланг Георги Миланов. Отдясно Спас Делев. Зад нападателя ще играе Ивелин Попов. И на върха на атаката не кой да е, Валери Божинов. Ето виждате състава на Холандия. Можем да се представим добре срещу този състав. Знаете, победихме ги вече с 2-0 като гост. Трябва да се възползваме от ситуациите си и да играем по този начин, който играхме и на Амстердам Арена. Начало на срещата. Ивелин Попов с топката към Божинов. Божинов по много добър начин намира Спас Делев! Спасяване на Кру. Много опасно, много опасно стана тук. Не знам защо нашите подцениха ситуацията. Мисля, че Бодуров там загуби това единоборство. Въобще не успя да скочи. И топката се разминава на сантиметри от вратата на Владислав Стоянов. Ивелин Попов към Валери Божинов. Той там намира Георги Миланов! Какъв пропуск на Георги Миланов? Защо не подадох топката тук към Спас Делев? Мисля, че резултата щеше да бъде открит. Сериозен пропуск. Вече трябва да открием резултата. Правим го 48 минута. Георги Миланов с чудесен изстрел и 1-0. Валери Божинов тук добре задържа топката. Добре намери Георги Миланов. Той се обърна и веднага изстреля този удар с левия крак.
не остави никакъв шанс на Крул да реагира и повеждаме с 1-0. Славчев ще пита изстрел, слаб удар обаче. Тотално разконцентрирани са холандците. Правят някакви смени. А Валери Божинов прави каквото си поиска, задържа много добре топката. Бодуров сега, виждате къде е. Не успя обаче да намери там нападател от нашите и да матираме тотално съперника. Ивелин Попов с прекрасно подаване към Спас Делев, но там имаше борба до последно с холандския футболист, който изчисти в ъглов удар. Ъглов удар за нашите. Тук може да стане опасно при тази контратака. Трябва да се върнем. Но съдята реши да спре играта, тъй като Георги Миланов е получил някаква контузия. Видяхте преди малко, имаме 7 удара, холандците имат само един. Много преса, много борба без топка, много желание от нашите и за това резултата е такъв. Ето как открадваме топката, Спас Делев, това беше подходът ни през целия матч на срещата, но сега загубихме в много ключова зона. Опасност. Може би тук става 1-1. Жалко. Тази грешка беше наказана. 77-ма минута. И резултата е изравнен. Изпуснахме доста възможности. А срещу такъв отбор трябва да оползотворяваш възможностите си, защото те няма да са много, а ние имахме в изобилие. Но сега отново можем да направим 2-1! Какво спасяване на Кру! Александров стреля. Мисля, че можеше и по-добре да изстреля този удар. Не отиде във ъгъла, беше в обсега на вратаря. Отчитаме нов сериозен пропуск. Валери Божинов тук. Какво ще направи? Не можем ли там да добавим топката и да свърши този матч, тези мъки най-накрая? Не успяхме. Попов. Божинов. Не можахме просто да нанесем изстрел. Блокирани бяхме и 1-1. И все пак играхме по-добре от Холандия. Пропуснахме своите възможности, направихме една сериозна грешка и те се възползваха от нея. Проблемът, приятели, е, че просто не успяхме да оползотворим възможностите си. Но с такава игра ще ни останат начало на националния отбор на България, защото ние го наследихме все пак в много лоша ситуация. Само с една точка от 6-7 мача поне, не знам колко бяха, и вече два пъти срещу Холандия не губим, а ги надиграваме тотално. Приятели, виждате какво предстои в следващия матч. Имаме дерби срещу Интер на Сан Сиро. Трябва да го вземем и него. С 21 точки сме от 7 мача. Наполи са ни минали, все пак с матч повече. Но ако спечелим срещу Интер, ще си бъдем първи отново. Виждате Андре Силва на 6-то място сред голмайсторите с 4 гола. Ами, приятели, това е днешния епизод с нашата кариера. Ако епизода ви хареса, дайте лайк и не забравяйте да сте се абонирали, ако вече не сте го направили. И разбира се, шапки от подобен тип, Меси и Роналдо, който не е писал в миналия клип с коментар най-големия, да го направи сега, за да го запише за участие в тази надпревара. Това от мен, приятели, до скоро!